Да. Нямаш право да излезеш на 30 км от града навън. Хванат и Да. един месец ти по полицията, бачкаш без пари. Втори път гонате за България. Да. Чакама. Гледа много портрети тук. Да. Сега. Само да кажа нещо на скъпите зрители. Скъпи съотечественици, правим интервю с... Кажи как се казваш. Владимир Станов Дерменджийски от Ихтиман. Да. Човека, който лежал с Ахмед Доган в затвора. Така ли? Да. Кажи, Бехме опадали. в Пазарджишкия затвор 89-та година май месец. Да, пролета. В една килия ли бяхте? Не, в различни кили един коридор. Да. Я разкажи. Ръчен шеф, аз бех в механичен. Да, я разкажи, правил се на важен, как е живял в затвора, за какво става въпрос точно? Ахмед Доган си беше като цар. Вкарваха му кутии, той получи Малборо. Така, Купува цигари, дава 3 кутии цигари, изпълнява 3 кутии Арда филтър, така, изпълнява го нормата, цял ден си решава кръстословици и си чете. в затвор. Няма да говори, няма нищо. Това е. Така. Това е бил той. И- Да говорят глупости. Другите, които беха за имената и за сюнетите, много ги гонеха. Много. Да. Другите не виждаха бял ден. Много. Другите, които бяха задържани за тероризъм, те нали за тероризъм бяха в затвора? За тероризъм, не, майте фиг беше за тероризъм, не помня. Да. А другите бяха... За имената, те за имената ги повече беха осъдили, че Да. не искат да си спенат имената. Да. А другите беха сумечи. Да. Ама аз знам, че Ахмед Доган е замесен, защото аз лежах пък с него 88 година във Варненския затвор, бяхме в един коридор и той е един от тези, които са направили взрива гара Буново. Не го знам това. Аз знам, че той се е свързал с турски шофьори. Така, И изнесе една петиция до Франция, до Страсбург. така, За правата на човека и оттам те са дигнали голяма шумотевица и след това 89-та година вече като в 10-ти. Те преди мен ги пуснаха, аз излизам на 17 ноември, не знаех, че е станала революция. Не така, знаех, че е станал преврат. така, А те преди мен ги пуснаха. така, Те бяха пуснати. Но точно кога не мога да си спомня. да. И уважаваха ли го много полицаите в затвора? Държаха ли го? Държаха го, бе, те с него въобще не говореха. Нема тази, той си минава все едно е сянка, разбираш. Ясно. Другите проверяват, панталони им свалят, гащи им свалят, проверяват да не са изнесли кожа, това, напитки, цигари, пари да нямат. Така беше. Ахмед Доган помазан. Няма проблем, за него няма проблем. Мен Доган си го държеха на ръце. Значи той е човек на държавна... Вестници, решава кръстовици и това е. Значи той е бил човек на държавна сигурност от едно време, както аз го казвам много пъти във видеята. Знам го, обаче той е мълчалив, той няма да каже нищо. Много ясно. Го знам много добре. Много ясно, че трябва да каже. Той с другите не контактуваше много. Той беше мълчалив, скрита лимонка. Да, човек на държавна сигурност. Ще искаш. Няма да го... Него да го обясни, да му слагат панталоните точно по вода. Да. Не. Храна, каква храна му носиха? Отделна ли му носиха или едеше с другите затворници? Те са от друг отряд и не сме се хранили заедно. Да. Събират им колко им се полага, там имаше шкафчета, какво са му носили това. Да. Не съм Да. А иначе така... Беше гладен той. Абе, Малборо цигари пушеше в затвора, бе, човек. Това е преди 10 ноември. Това е май месец 89-та. Да, преди 10 ноември. Значи бил с... Една кутия златна есен ми даде май месец 15 или беше 16 или беше, беха ме изкарали от карцера, бехме в приемната и ми даде 6 кутии Фемина. Не съм му ги върнал още. Така
Кастана. Да, Той беше. да. И се качи на трета вишка, той динта си пава майката, на първа и втора вишка уния издъхват турчетата, бяха ги била по Симеоново, не знам. Да, Не да, може да диша. Не може да дишат всичките. да, Само Тефик имаше един много здрав, той къде държеше. да. Много иначе. Това съм го изживял. Лоши спомени. На каре пускаха ли го да се разхождат те по-отделно сам? Гледай сега, те ги пускат на каре, ама ние сме един коридор, ама ги пускат по-отделно. Да. Наши отряд отделно, после техни по часове са заедно, не са ни пускали никога. Да, ясно, разбрах. Отделно. Там, къде работят ръчен шеф, отделно идат на къде. Механичен шеф отделно. Линията, къде беше автоматичната отделно, всичко беше отделно. Така беше. Ето искам да обясня на скъпите зрители и на моите абонати, и на хората, които гледат в България, че Ахмед Доган е човек на бивша държавна сигурност и на комунистите от едно време. Това го знаят всички. Ти го знаят всички, ама пак гласуват за ДПС и пак са подведени и си мислят, че той ще оправи мюсюлманите, турци, то още не го интересува. Всичко е пари, бе, Колю. Всичко е пари, бе, човече. Тук в Ихтиман ги хванаха, даваха венецата. Той е взимал 5 бона или колко взимал и го говорят журналисти. Той казва, ще ги отрежем главата, ако дойдете тук. И нищо му не правят. Води си Павел, съветник такъв. Това е. Всичко е пари, власт. Съветник от ДПС. Не, те гласуват, кой им даде повече пари. Сега за ГЕРБ са гласували. Ага, ясно. Има връзки с тия. Сега на изборите ГЕРБ даваха ли пари много за гласове? 100 лева са давали на човек, така казват цигарите. Дават ги на Тартора колко им даде на това, 20, но не 30, останалите за него. Смятай, как се печелят избори в България, пък се правят на такива ушчи, народа ги избрал. Книжна бюлетина и машинна. Всичко измама. Аз не ходах да гласувам. Не ида. И гадал си ядосвам. Ко ще кажеш за това, дето сега умря, дето се самоуби, как се кажеш, този последния кмет на Якоруда ли? Да. Нямам данни, ние не сме много далеч, ама нямам данни. Те не знаят дали се е самоубил или са го убили. Да. Още няма официално съобщение няма. Вчера слушах по радиото. Да, ама те много от ДПС ги се са самоубиват, бе, човек. Те 10-15 човека са самоубиват от ДПС. Трябва да се чистят, щом не слушат Ахмед. Да. Да си дойдем на думата. Трябва да слушат Тартора. Да. Такава е тая. Като бех, слушай сега ти кажа едно интересно да го запомниш за цел живот. Слушам. Като си излезах от руския затвор, Так. отивам преди майор, летец-изпитател. Властта беше такава в Съветския съюз, че жена му се развежда и на него дава половината кухня и половината от една стая преградена. И той много книги човека доказал 4 години, че не е виновен. И накрая излиза, че самолетът бил нещо неизправен, втория пилот загива, той се спасил и тия 4 години му казали да мълчи, иначе ще го вкарат в затвора или ще го убият. И той имаше една виличка там от Курск с един тролей, 2 ли беше едно, на 3-4 км от 5, там ходихме да разговаряме. Той човек ми каза следните думи. Володя, прав е този, който има повече права. По-натам си мисли тази думи. Прав е този, който има повече права. Повече... Да. Мислил съм го по всякакъв начин. Да. Ти си лежал в руски затвор, лежал си в български затвор. Разкажи нещо за българския и за руския. Българския детска градина, руски затвор. Руския затвор ще деше чимик, ще ти пукат ушите. Чимик, ако ти даде пшеница варена, най-съм обичал просо или развалена риба. Да. Иначе ориз с малко кисели домати и умираш. Да. 78 кг за 66 дни не мога да си достанеш. 53 кг излезнал.
Той коя година? Вече за тролей 82 година. 82 година си бил в руски затвор. Курски екатерински следовател, следствен изолатор. Да. Военните те пазят, като те карат на дело, идва милицията, качат една камионетка, една газка покрита с орлон, двама полицаи, двама милиционери тогава, един е отпред, един е отзад, при затворниците, до решетки, белезници и такива работи. Ужас. Идиотски работи много. Много. Бой? Имаш ли бой? Не са смеяли. Да. Никой мене, въпреки че съм бил чужденец, никой се не е завиждал с мен. Да. Платиха ми един, нали ти казвах, платиха ми един да се прави на баба там, като ме плаша смъртен. Да. Нашарил се целия, кръстета ми натурал такива от кърфици, правил щурти. И там има такъв закон, в руския затвор, когато влезеш, казваш здравейте козли. Да. Дураки, здравейте глупаци. Да. Ако му кажеш здравейте приятел, това нашите пият веднага, знаят, че си шпиони. Да. И то като ме попита, и никой не пита за какво лежиш, а те питат по коя статия си, по кой член. Да. Така, ти като не знаеш, ще кажеш, те за това не съдят, за това. А тия, които са затворници, питат по коя статия. Това го знае и викат теб за какво те съдят. И като го забих, потрепах в отбой и го манава. Да. Така, бех много злобен. 12 дни съм изял 2 кълки и 2 крила от една кокошка. Това е. Само чиери крак. Да. Ами, я разкажи за Пазарджишкия затвор, за България, преди 10 ноември. Какво да ти кажа, за 2 кюфтета една паста да ядеш нобед, скарат ги акумулаторния завод и хората забите ми спадат. Далака заминават, пият прахчета, радват се, че изпращат пари на жени, на това на кръци и убийци всекакви. И аз бех на един такова, казва се, как се викаше, със слад, къде заливат батериите. Да. Там имаше един някакъв бабаит, опре ми се вика, давай по-бързо, листа му като му пръсна, сваа се замина такива. И ме турил белезници цял ден на вразава там за това. Седех къде искаш и ме турил на един автоклав да слагам такива плочи от акумулатор във водата. Да. Викам, това не е за мен, викам. Пак белезници, пак оттам ме изкараха и оттам заминах за Бобов дол миньор. Да. От Бобов дол и оттам не ме харесаха, върнаха ме пак. И като ме върнаха, бех поръчен шеф, механичен шеф у Пазарджик, после готвач и готвач ония войлиски с олио. Той нека да слуша. Така съм, нека това да ме интересува. Да. И ме запечатиха ме 2 по 14 карцери, ме запечатиха от 31 май или от 1 юни до 17 ноември, докато си звънах, бех запечатка. Ужас. Запечатана на килия. А иначе в... Нема свиждане, нема лавка, нема пари, нема нищо, нема кой да ти даде една цигара. Ако остават от туалетната някой фас, това е. Аз знам, аз съм жал също по време на комунизма. При вас биеха ли старшините, биеха ли затворниците? Не смея да. То зависи от човека, са ти знаеш. Има и древни такива, обаче дявола не може да го биеш. А него шматка, го живобият нещо направи, да бъдат податливи, има податливи хора. Защото аз като бях в Ловешкия затвор, старшините долу на колелото, един го убиха с дървета, го биха, пръснаха му главата от бой. В Ловешкия. Нямам такива работи. Един се опитал централния да ме кара да стоварям тук и аз му казах, че съм делегация, че съм превод, да ме не закача, той една палка ме удари. Опа. Да, изчезна. Нищо. Няма проблем. Следват ме, да знаеш, следват ме тия гади. Абе, седете. Ти си натиснал нещо, натисни камерата и пак ще се покажеш. Нищо не съм пипал. Така, изтегляне, актуализирана софтуер, актуализирана телефона. Какво е новото, всичко си пава майка. Чекай да те набера на ново. Добре. Мама ви да е мръсна. Шпион. Ето, оправи се, бе, аз ти казах. Всичко е наред, бе. Оправи се, ма теб те не виждам. Нищо, бе, аз те виждам. Спокойно, няма проблем.
щуро момче. Да. Порачката му цвъркна на 4 метра на другата страна. На старшината. Старшини, маршини. Да. Старшина беше един стар сержант. Да. Дойде, ония какво такова. Кой ти каза, ти знаеш ли кои са тия? Той е болен, той ще го кара така, нищо не направи. Това беше. И като ме тури от 13-та бригада, акумулаторния Васил Коларов правят такива двигатели за електроцентрали. И ме води бай Боян мечката! Много аре човек, работниците ги обичаше много човека. Да. Значи ти къде се прав на гиволета, грамаден българин, грамаден, цивилен беше. И там си порезах пръста и отидохме да ме води на такова, фанаме на една преса, един бездиска налегна, налупах го. И той вика, сега болничник, кой ще работи, уния не могат кретени. Викам, бай Боян, кои болничник? Модраскал съм се малко. Ела вика да го превържа фелшер, отидох там. Той едно шишенце със спирт, аз го гътнах. Той, сега ще умреш. Викам, не бой се, бе, Русия, така съм пил. Да. И неговия зек ми донесе малко мас от див заек, връзах си го и на другия на работа ние се чуят. И като сипва бай Боян много кюфтета, като са такива пелсос или кюфтета яхния, а всичките се падаше под взема моята чиня по 4. Да. Много му желал. Много му желал бай Боян. Ами, я кажи за този висаджията е каза, как се казва, що чук забравя. Иван Рядков ли? Да. Ами с него той дойде от това. Беше, когато той готвач, беше в Пазарджик. И там се запознахме и аз от задната врата имаше кремши и депарци и давах му момче. Да. Приятел е. И после като отидох, искаха миньори оболдол, отивам оболдол, до него това било празно. И аз си оставих багажа, той влизал, ние всичките треперат от него. Да. Викам, Рядка, какво правиш, бе? Вика, какво прави? Вика, тук съм, викам, на малко минор. Викам, това е било човек. Вика, това е. Да. А той го не дава за никой, разбираш? Да. И от тогава не съм го видял. От тогава, когато си дойдох, август месец ли беше, септември, 88, да. 88 септември, от тогава не съм го видял. После беше увис, ми казаха, викаха ме да ми помогна, викам, не искам да се разправям. Да. Искаха да ме правят висаджи, викам, викам, това не е за мен. И нали ще утрепа някой, следващия съм аз. Да. Те така беше. Добре, брат. Но, значи, ти искаш да влезеш в нашата организация Български брати потомци на Лъчана Войвода? Ами аз за какво те търса, бе? Аз ако не съм съгласен, ще те търса ли, бе? Добре. Това има всичко е мишни, бе, човек. Всеки трепера. Аз нямам за какво да жала. Имам двама братя уроде. Крана имоти, съдиме. Пийте, поразпитайте по Страсбург делото, ако искаш ще ти го кажа, да видиш какви работи правят с мене. Майко, сами съм жената, избегал крана, едно дете имам. Да. Абе всичко. Да ти кажа пък как се ожених за рускинята. Кажи. Тя беше приятелка. От 75-та година отидох за началник тех. Да. Мичин. И една неделя трябваше 3 месеца в Москва да самозаводствам колит. Седехме 2 месеца, съкратия до крана от парите нашите идиотите тук. Да. Къде ни водея. И после ме направя началник се. Колко пари? 118 лева се свик. Викам, не, съм строител, отивам край. И отидох при един герой, Евтин Попов, коминжира. И там взимах по 700-800 лева. Имаше 45-то постановление, 45 работни дни, имаш право да работиш по строителство или селското стопанство, заплата без удръжки. Ами удържат от завода. Да. И ми удържа на 18-20 години ергенски данък, 21 година. И той човека ми правеше така. 4 часа беше тогава работен ден, разбираш? Да. И той ми пишеше по 4 часа, взимам двойно, тройно, колко неговите работници. Много му обичаш. Много благодаря въпроси. Така. И те тогава се запознах с тази моята жена, но нещо си не паснахме. Аз бех по железногорск, после на работа, после курс 3 години. Не си паснахме с нея, аз се затворя, тя писала едно писмо. Тук писмото идва, мама го праща от Пазарджик. Да. От Пазарджик го плащат от дирекция на затворите София, оттам от Болдо, ме връщат от Болдо, пак го връщат от дирекция това 11 месеца пътува едно писмо. Да, И тъй. се чуят каква е тя.
Тя сервирала на Брежнев хотел Москва на 7 етаж, има кафе, там сервираше и те ги избират такива, нали, къде са послушни. И те това писмо го писа, аз излизам от затвора, писмото ми го дават, чак тогава ми дадва писмото, като си излезох. Отговорих и тя доде 90-та година, оженихме се 90-та, проблеми, не може да роди, па я лекуваха, тук там не могат да излекуват, излекуваха, намерени си детето, роди се и като започна да стартира, дай ракия, за 6 години 6 работни дни. Това е. Тук културния дом да вземе майчинство Да. и си бам майката. И... Викаш, руски ти пият много, а? Абе, сега какви съм видял, бе, човек, няма да ни стигне времето да ти разказвам. Па имам дневник, един дневник, 2 години водих да ти чета по дневника колко е била температурата, какво съм пил, с кой съм бил, що съм правил, всичко написано. Да, ще бъде интересно, да. И ще бъде, ама си далеч. И не си далече, ми няма време да се кача самолета, но имам си заграничен паспорт, имам всичко да се кача, се видим там. Няма никакъв проблем. Ние безстои събираме ядро на български братя потомца Вълчан Войвода. Нали? Искам така повече хора да се... Имам абонамент, бе. Имам абонамент. Да. За теб гледам ти всичките качвания, какво си качил. Сега ще гледаш и той. Така са тия работи и се фана с тия полицаи мръсни. Те измреха и ме арестуват. Аз си спъсах детето, бил съм я бил. Чакай, бе, има си закони, бил съм те види там, а тя се надраскала бушата. Все едно котка я надраскала, беше заключила в банята. Да. И извела кутите за старата къща, мама трепера жената, тия се фърлят 3 полицаи, 2 катаджи, разбираш? Да. И викам, ще оплаши детето, ще ви изби мамка, ви ще е мръсна, викам. Да, да. Един още го дебнал, ние двата се скъпава некъде, нема ги. И те така ме арестува, разбила вратата, храна, тук злато, на пари ще имаш. Пари дебе остана, мама 6 години я гледам, беше от Паркинсон, тия моите уроде братя, една чаша вода не са донела на погребенето, тръчат първи до ковчега. Да. И бабата намерила там под една маса, под една мушема на терасата има една печка такава, раковец. Намерила там пари да ги паза още. Защо да ги държа от печатъци? Не, това не ме интересува, това е станало, аз тия пари няма и крият. Да се разтрепера тази жена, къде я гледаше, вика, Владко, ще му трепе, това са много пари. Мама вика, бе, неговите пари са, вика, по банката, бе, той е фирма. О, баба Ивака, миличка. Додета се напихме с нея, много една женица беше. Много помага на мама, много. Мен ме мразят тия, които не могат да правят нищо. Да, разбираш? Да. Некадърници е такива, аз къде да се завърта, ако мен тече? Къде да се завърта, разбираш? Колко мен тече? Може, ето сега зеле продавам, после други работи ще фана. Ще си изкарам стая, пикли от пенсия 400 лева, какво ще направиш? Я сега кажи, пенсията в България е 400 лева, нали? Твоята е минимална, те ли? Моето е 24 години трудов стаж. Не са ме водили, имам съюзо, трябваше да съм първа категория, втора. Така, нищо не става. Имам 5 години нещо там, около 6 години. Тук имам 2 години ЛР и една имам топилчик, 3, дават 9 години. Трябват 14 ви трябва, поне за половина да ги бея дават, те ги не даваха. Така. По 3 месеца ми дадоха повече трудов стаж. Така. Това. Я кажи на магазина с 400 лева на месец, колко мога да си купиш? Не, 400 лева си умрял. Умрял си, нали? Не, това не си за нищо. Това искам да обясня. Това искам да обясня на българите, да не търпят повече тия масти, да се вдигат на революция, да се вземем живота в наши ръце, защото тия пари, Европа отпускат пари, а тия, които са на власт, ги крадат и не стигат до народа нищо. Те ги крадат, ама не могат да ги фанат. Ама... Като почнеш тия всички племена са за убиване.
от Народното събрание, като почнеш от правителството, прокурори, съди, това всичко, гилотината и сеч. Сеч. За той говорим. Ич мене е страх. Ич мене е страх. Казвам ти истината. За той говорим. Ще съм първия. Браво. Какви са тия идиоти, той ще ме прави на маймуна. Да. Крадат ми един телефон. Казвам ти един пример. Намираме телефона. Отиваме. След 11 месеца съдята ми отговаря, че телефона не може да се намери. Какво се занимаваш? Иначе трябва да панеш рак от дела, аз не мога да издържам. Ама те са неграмотни, бе, те деца са сложени на тези места, те са неграмотни. Те едно, че са неграмотни, другото, аймо спорил малко, веднага търсят членове да те осъдат и да те приберат. Да отчитат дейност с тебе. Така е. Добре, братчето ми. Значи се чуваме пак, пишат в дебелите тефтери, вече си член на нашата организация, част от нас, продължавам да се организираме. Искам да събера 1 милион човека истински и някой ден да вземем управлението на държавата в наши ръце. Да видим. Тук от Ихтиман, кой да ти събера? Тук е всичко изби държавата. Всеко е страхлив, всеко е... Ало? Сил, казвам ти си. Казвам ти си. Да. Това пък е прекъсна един. Нищо. Няма проблем. Ами вижко, то дори в Ихтиман хората са страхливи от цял свят българите, които са зад граница, те ще се съберат, дето се вика, покрай тях ще дойдат и страхливите и нещата ще се случат. Така. Оръжие! Само това слушай, оръжие трябва. Оръжие ще намерим. Революция не се прави. Приказка революция се не прави. Трябва кръв да има. Кръв! Да. Като почнеш ето тя от най-малките градове вземи да ги чистиш, да видиш как се пазват. Да. Тя ще ми казва на мен, нема се занимавам с твоите дела, 20 пъти ти дам да четеш, аз имам тук една количка с дела. Ма те са безхаберници, те не се интересуват от народа, бе, човек. Всеки, който застава на властова позиция, отива там да крадат. Те не ги интересуват народа, не ги интересуваш ти, аз, който и да е. Аз съм го изживял това, изтърпел съм го, а не да го чуят само и го гледат по телевизия. Да. Чакай, извиняй, за последно, само ми кажи името си и... Виждаш ли сега какво правя? Не се вижда нищо. Кажи ми само името и фамилията си, бе, човек. Как да не виждаш? Гледай, що е тук. Ами не виждам, защото нещо изчезна екрана. Кажи името само. Владимир Стамов Дерменджийски. 54-та година, град Ихтиман. 30 юли. Ич мене е страх от нищо. Владимир Стамов Дерменджийски. Дерменджийски. Така. От Ихтиман. Да. Това е достатъчно. Добре, брат, добре дошъл в нашата организация. Продължаваме да се разширяваме. Дай Боже да има повече хора като тебе. И на даден момент... Да имате съмишленици, да дойдат повече хора и да се изчисти тая мръсна град. Да. И се манат тия градове да е банината. когато се съберем достатъчно, да влезем в България и да направим това, което е длъжно да направим като българи. Сме длъжни. Ние сме длъжни да го направим. Добре. За сега до чуване. Трябва да бъдат такива хора като тебе, които имат връзки, които са препатили, които могат да влечат народа. Не такива мухли, оцинати, пари, най-прави избори. Да. Да не всувам, тя се ядосвам. Да. Не съм пила, но ядосвам се много. Горе главата, брат. Добре. Айде, чао, лек ден. За сега всичко добро ти пожелавам, Да. ще се чуем пак. Мерси. Айде, чао. Чао, лек ден, брат. О, Боже.
Скъпи съотечественици, абонирайте се YouTube канала на Колю Китаеца. Ето телефона, обаждайте ми се, събирайте се и трябва да се организираме, да станем повече, за да вземем властта в наши ръце и да прогоним тия гнусти измекяри, комуняги, които ни душат 85 години. С вас беше Колю Китаеца, Оревуар от свободна Франция и живота продължава.